10-те най-опасни световни рекорда. Кирби Рой и най-силният ритник в слабините. Слабините на Кирби Рой са били ритани толкова много пъти, че той явно спира да усеща болка. През 2010-та Рой е ударен в тестисите със скорост от 35 км в час и сила равняваща се на 500 кг, което е повече от достатъчно, за да запише името си в книгата на Гинес. Може би за някой това е доказателство за издържливостта на човешкото тяло, но според нас си е чиста лудост. Томас Лакей, най-възрастният човек, летял върху крилото на самолет. През 2013 година британецът Томас Лакей прилита върху крилата на самолет между Дъмфрайс, Шотландия и град Дериф, Северна Ирландия. Томас е на 93 години в деня, в който влиза в книгата на рекордите и доказва, че никога не е късно да постигнеш мечтите си. Родриго Коска и най-голямата вълна. На 8 ноември 2017 година бразилският сърфист Родриго Коска прави най-откаченото сърфиране в живота си на плажа Назаре в Португалия. Той успява да покори вълна с височината на 7-етажна сграда, или по-точно 24 метра и 38 см, което го превръща в световен рекордьор и жива легенда сред сърфистите. Франц Мюлнер и неговия хеликоптер. Франц Мюлнер определено е корав човек. На 7 април 2017 година той успява да вдигне хеликоптер и да го задържи достатъчно време на раменете си, за да счупи световния рекорд. Теглото на машината е цели 900 кг. Даран Тайлър и най-високия скок в плитък басейн. През 2014 година американецът Даран Тайлър скача от височина 11 метра и 30 см и се приземява невредим в басейн плитък 30 см. Освен този шантав световен рекорд, през същата година Тайлър поставя и друг рекорд. Скача от 8 метра в височина в басейн обгърнат с пламъци. Ласо Шалер и най-високото гмуркане от скала. 27-годишният Ласо Шалер полита над 58 метров водопад в швейцарските Алпи. Месеците подготовка за скока дават резултат и Ласо става първият човек, гмурнал се успешно от такава височина. За сравнение, кулата в Пиза е висока около 56 метра. Роби Мадисън и най-дългия скок с мотоциклет. На 29 март 2008 година австралиецът Роби Мадисън влиза в историята като първият човек, прескочил разстоянието от 106 метра и 98 см с мотора си. Интересното е, че той чупа рекорда два пъти за една вечер. При първия си скок скача 104 метра, които са достатъчни за да подобри световния рекорд, но той не е доволен от резултата и прави втори опит. Джон Еванс и баланс на автомобил върху глава. Джон Еванс успява да задържи на главата си Мини Купър за цели 33 секунди през 1999 година и става рекордьор в тази странна, но опасна дисциплина. Колата е без двигател, но теглото й остава доста внушително – 160 кг. Еванс определено има дебел врат. Карамджит и Кавалджит Сингх и кокосовите орехи. Тук става въпрос за рекорд за най-много размазани кокосови орехи с превръзка на очите, разположени около тялото на човек. Да, доста шантово занимание, но ето че индийците Карамджит и Кавалджит Сингх не само го практикуват, но и са най-добрите в това. За една минута Карамджит успява да строши 35 кокосови ореха, използвайки 25 кг чук, докато е с превръзка на очите, а Кавалджит лежи на земята, обграден от екзотичните плодове. Опасно, но зрелищно. Феликс Баумгартнер и скока от ръба на стратосферата. През 2012 година астронавта Феликс Баумгартнер успява да постави цели 3 рекорда с легендарния си скок от ръба на космоса. Той е първият човек, който преминава звуковата бариера и успява да реализира най-дългото свободно падане в историята. Впечатляващо постижение и перфектен пример за силата и възможностите на човешкия дух.